Здравейте хора, аз съм Марти Геймър БГ и днес ще снимаме на Майнкрафт, на Бол в един сервер. Сервера ще го има в описанието. Да започваме. Ти забрави с кой искаш да играеш? И аз играх с Андрейко. Да. Говори по-ясно да не се чуваш като талибан от миналото видео. Ти мен ли ще целиш, бе? Ама аз ме го целих един път. Не, аз добре. Стрелваме ги. На къде да мърдат? Да, хора, ние сме горе-долу добри. Ти се Как го килнах? Беше много мощно. Добре, как го изкилих? Чакам тази да скочи. Харгасах го, човек. Да му скочам ли? Да му скачам ли? Не, бе. Старушка. Не, ти стрели там. Да стреляш там. Ама. Ама, не е тука. Ето го. Къде е? Отивам да го харгасам, не мога. Аз и хелф. Може. Къде си? Да, хора, леко ми лагясва, чакайте да си. Ама чънковете. Когато се качим на тауъра, ще ги увеличам. Аш ли? Кое е забавно? Кое? Ще не е лесно. То е хак. То си вижда. Ей, аз мога да те стрелям, бе, печага. Мале. Ако застреля. Да, бе. Как оцелих един път между стените. Да, бе. Ама не успя да ме убиеш, аз те убих. Да. Все пак взех на едно сърце беше. Да, и аз после го изкилих. Така ще съм по-добър от него. Аз съм много добър на лук, той е добър в колето. И аз съм добър в лъка. Иди, казвам. Как го изцепих? То няма да знае откъде му дойде. Ти го уби. Да. Ето го. Хакера от другата страна. Това към нас бе. Първото е. Не мога да ще. Аз ще скоча. Не дай това хакер. Остави го. Да скача. Ето е. Това е миска. Айде, оцелим. Къде е? Къде е, бе? Първото и си чуе. Ми къде ще го харгасам? Станах. Първото е точно. Идвай бързо, аз съм там. Ето го не. Под колата е. Убивай. Ай го защита. Сега са трима тук и се мелят. Време? Да, бе. Двамата са тим. Идвам. Аз вече харгасах единия. Аре, минус един. Ти харгаса другия. Има върси с един. А ти даже да сме тим. Да. Абе, значи те имат бяха тими, аз ги цепих. Да, хора, имам предвид. Може и да направим нещо като поредица на Бол. Зависи ако давате лайкчета и хареса и кой ме цепи. Те идват
TOS хора, дайте лайк, абонирайте се, моля ви. Искаме ги. Хакера. Върши. Да, хора, наричаме го този хакер, защото е хакер. Ти го стреляй през твоите. Аз съм. Е го един хакер. Те харкаса, бе. Не бе, ще да падна. Поне няма флат демидж. Къде са, бе? Хора, сега ще ви покажа как се харгасва. Как го харгасах. Това беше много яко. Аз видях един. Това е хакер. Ме не мурашкай, бе, не си добър в PvP-то. Бе. Non prese di turno scrivete un plice di Това е пак го, бе. Това беше. Пахалите! Не, ще ме отрепа! Трепалите? Да, харгасваме. Хора, много лак. Хора. Стреля го. Игра с пичванка, хора, не мога. О, нека. Ей, ще ме убие. Не ме убие. Убие. Харгасах го. Почти. Го убия. Браво, машинка. Оцелих го между стените почти. Минус един. Ще си отмъстя. Той не си е взел меч. Взел си е. Хора, бе! Защо толкова много ми лагва? Хора. Къде си, ох? Мразя дървени мечове. И мене ли ще харгаспаш, бе? Мене ли, бе? Я не ми скача на PvP. Ай, да ми скочи! Не е честно. Този ме изхаби. Не! Това не е фука. Аз се убих. Фука ме уби. Фука. Вземи малко от тия дърва и по-спадай. Ето, застрелям, ама ти го застреля. Един сауър. Що така ме лагва? Говори по-силно, че пак няма да се чуваш в клипа. Добре! Ама, Марти, уби ме! Не съм те убил аз. А този дет ми минал и на двамата отзад. Убили те тебе? Да, бе. Къс. Един да включим всички за един кръст. Аз съм снайперист на дърво. Аз съм снайперист пула. Добър. Стигам кулата. Така. О, човек, сега умирам и свършва клипа. Що? Защото почти са минали 10 минути. Тук няма никой. Сега ще ръшна на някой. Да, аз ръшкам, ти ако ще ги стреляй. Ако трябва, ще извикам братя да си дров. Хора, умираме. Умираме, хора. Хора, надявам се клипът да ви е харесал. Може да правя още такива видеа, не знам ако не ми е скучно. Влезете клипа, абонирайте се, IP-то ще го имам в описанието. И бай!